Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Не! Yes. Дами и господа, Анти трябва да тича до морето, а аз имам време да пия лава бер. Изпих го половината, мале, много е бърз. Раз, два, три. Не! Изпих лава бер. Раз, два, три. Yes, бе! Лава бер шоколадче с чизкейк. Много е добро. Стига, бе! Раз, два, три. Yes! О май гад! Накрая имам шанс да ям нещо. Взем шоколада. Let's go! Не! Не! Тук съм не яш. Два, три. Yes! Много се ми мази ръцете! Ти печелиш, ай! Отказваш ли се? Да, отказвам се. Аз съм на две шоколадчета. Yes, о май гад! Yes! Успях! Не! Три. Айде. Просто исках да папкам малко по кънки. Сега ще го пранкнем, че съм изяла всичко. Изядох всичко. Не! Как? Това беше много трудно. Кога? О май гад, аз бе. Козен ли беше лава бера? Двата шоколада, които успях да изброите и вие то черец.